За първа година се опитахме да навлезем в пазара за грижата за цветя. Един продукт, който ни грабна със своите характеристики като красота и много иновативен характер. Керамичен накрайник, който дозира много бавно капково поливане на кореновата система на цветята. Много полезен начин на поливане, тъй като поддържа влагата около корните постоянна. Той е украсен с един контейнер в форма на пиленце, който прекрасно се вписва в една композиция до цветето, все едно пиленце е кацнало. А всъщност този контейнер изпълнява ролята на контейнер за вода, която се разпределя в рамките на 4 дни. От една страна това е много полезно, дори когато вие сте си вкъщи, а от друга страна, ако ви няма за известно време, е напълно спокойно може да си заминете и да оставите цветята ви да бъдат обгрижени от вашето пиленце дозатор. Когато имаме необходимост да полеем цветята в градината или не в стайна атмосфера, но дори и в стайна атмосфера, имаме още един, предлагаме вариант, френска разработена система, която е по същия начин поливане чрез дозирано капково поливане за по-дълги периоди от време. При тази система тя е малко по-икономична, по-евтина за потребителя и при нея може да се използват бутилки от 1 литър, от 5 литра, от 10 литра, даже могат да се използват варели. И е много удобна, тъй като не изисква нито електричество, нито батерии, нито програматор, нито нищо. Единствената технология, която ползва тази система е гравитачното налягане на водата. И същото е много удобно при заминаване за 2 седмици на море. Може да си поливате цветята на балкона или в къщи. Също така и лейки пръскачки. Това е комбиниран един инструмент, който вие не само може да полеете цветята, а едновременно и да напръскате листата. И нещо, което е изключително важно за поддържането на доброто състояние на цветето. Лейката пръскачка печели награда на Франкфуртския фестивал за продукт на годината през 2010, а през 2011 година продукт на годината на същия франкфуртски панаир печели пилето дозатор. Също така много интересни нови има опори и решетки за цветя, които ние сме свикнали да ги виждаме, но в по-друга форма. Сега тези, които предлагаме, са с кацнала пеперутка. Нещо, което изключително много допринася до и без това красивото ви цвете. Опората за орхидеите, като орхидеите стават все по-модерно цвете за отглеждане, е много красива. Тя е с едни овити накрайничета, които хващат стебълцето и има дори и щипки, които да закрепят стебълцето към тази опора. Тази декорация, тя наистина е и декорация, и полезен инструмент. Това е един инструмент лопатка, гребло, което ако се постави вътре в растението, стои достатъчно красиво като принадлежност, като аксесуар. В същото време е много полезно, тъй като освен, че да се полива растението, много е хубаво винаги почвата му отгоре да е разрохвана и да не е на буци, за да може да минава хубаво водата. Бих искала да кажа, че в последно време много се стараем да обръщаме внимание на цветята вкъщи. Просто сивата ни действителност, която ни окръжава, ни кара да си потърсим един зелен кът, да се грижим за него. Тези допълнителни технологии, допълнителни помощи в това как да отглеждаме цветята, как да ги направим по-красиви, ще намират все повече и повече място в днешния ден, защото това е нашия малък принос към природата, която и без това ограбваме всеки ден.